да служи. Така че е на същото ниво. Така ще обърнем от сам. Така, така, е от тук, от тук. Не бе, това наистина Калин беше ли? Ай, го тук мога пиеш? Да, бе, знам. Дано! Място за мене! Много извинявам. Добре, Аризо. Много не искам да ми давам от тук. Добре, аз съм бързо. Не. Как се закрещи, добре? Да, давайте. Давайте. Срок всичко е наред. Минава в ляво. Изтек храна с изтекло срок сме изяли. 4 пъти се връщам. А ти го наряза. Гледай какво бурно. Вика, че си е махнал от това. Защото нагоре го Час и половина до най-далечната част, където сме стигнали е от тук.
Надю, ако ме чуваш, обади се край. Би трябвало вчера да се приготви. Гъбичка да се приготви. О, прекрасно. Защото и Янев каза, че съм останали в Турция и той донесъл миналия път такива. Не знам сега кои. Уважен, че къде? Това е нещо... Чакай да кажеш. Жесток. Да, той е такъв като памук. Това става идеално. Бейк. Добре. Цялото съоръжение ще шек от вода и то да... Айде, фърли да. Той е хляба. Безсмислено. Е още една много голяма плоча долу. 3-4. Държи. Не мога. Държи. Степчо, кръка си трябва да можеш. Добре. Айде. Пръстите пазете долу. Дай ти пак. И аз Не го закачи тази страна. Настрани. Здраве! Леко. чая. На здраве! Блокаж, двете реки вече като се след близат в този блокаж. Не сме търсили път, много е кално. Сега ще видим с теб да потърсиме път първо през камъните и след това нагоре ще се катерим. Горе има голямо ниво, много голямо се вижда отдолу. Некъде от племен. Фанахме ги, оттепахме ги от бой. Фанахме ги, сганахме ги. По едно време викат туристи, ама викат. Късно е ли бе за китка? Дръж го така си. Нямате ли таргет? Не, сега трябва да има. Ние отиваме. Тук не може минеш или не можеш? Мама. Мале. Няма. Трябва да се обърне така този камък, ама другия път. Няма сила вече.
малко ще ядат на ясната ръка, май. Илан и Калин сме в първи лагер и продължаваме. Аре, иззнахме. Ние сме много кални и много... Много мръсни. Да. Не съм се къпал от една седмица, не мириш на човек. Аз пък се къпах всеки ден. Всеки ден бях мокра. Един час го играх. Айде, давай пак. Деца, кажете 3 съгласни. Д, Т и Б. Иванчо простак такъв. Утре със своите родители в училище. Кажи други 3 съгласни. В, Г, З. Кои са тия съгласни? Марика. Да, това е другото. Кажете една съгласна. Марика. Ама тя не е съгласна. Съгласна съм, бе, госпожо.